Уважаеми дами и господа, здравейте! Относно енергетиката за господин Карамански и забравих им, защото Карамански ми по... Нали, по-съм така паметлив. Общо взето в земеделието, както едно време, това е което мога да покажа. Компютърна игра обаче в реалност. Компютърна игра в реалност означава да направиш всичко с моята банка, но не е свързано с мине ферма за изсевъсто, севъсто, кръвъсто, биловъсто, четърсевъсто, пчеловъсто, овсевъсто, жълбовъсто, като само ще ви кажа за 2017 година, защото това нещо като мога да знам, 40 грана на жаба, 15 кг образно казвам, 6 милиона лева, не е чисто за 100 000 бройки. Това, което мога да кажа, това е само началото. Относно щраусите, 3 милиона е старта, 3 милиона до 30 милиона е старта, евро, за старта. 45 кг чисто, по 10 000 щрауса, знаете как беше в миналото, 90 кг за бивол, за биководство, 90 кг чисто, 550 000 бройки. Това, което мога да кажа, реална игра в реално време, обаче ние компютърни игри стратегии, но те не са някакви разни. Те са типа реално, дали се заслужава да се напъ... да влезете в животновъдството или по какъв начин да продължите. Това, което мога да кажа, относно какви са импресите за това, което правим от 1992 до 2017 година е доководството по принцип. 2018 година е... Като съм бил на 15-18 години просто. С това аз съм казал, трябва за качество. Жабовътството, това е нещо от края на 1991 година. Всичко е в реалност. Сега ще ви кажа защо има за качество. Защото ви мога да направите също, но аз съм минал. Нищо ли съм. Но относно качеството на BTV за 10 лет спрят на етап с енергетиката за 350-450 долара не е проблем. Щом собственика на BTV ми обявил война с моите медии за 1500-2000 долара за Италия, за Франция. Какво каза? Не е проблем. Дори ти държа не ги бра, защото има, има ситуация. Има причина, го казвам това нещо. Просто съм свързан с ядрените с храната. Както и в Русия, в Москва, както и в Украина. Той е добронамерен, не е нещо лошо в Сърбия. Нещо добронамерен, не е нещо лошо. Груп дабл, просто да ви го кажа реално с какво означава. Правите пример. Искате бизнес. Влизате в взимате моите продукти, играете на тази игра около една 5 години, оттам решавате потребителското поколение в България, да иска се занимавате с това нещо. И така, това, което мога да кажа, така и с... това не е всичко всъщност. А за земеделието отвоявам тези 232 000 декара горе.